Кой е Йордан Йорданов? Нормален човек. Трите думи, които най-добре описват характера ви. Диалогичен, преследващ целите си и позитивен. Как се почивате? С децата. А от какво се страхувате? От децата ми. Извън политиката, с какво се гордеете най-много? Децата ми. Топ 3 приоритета за Добрич са? Център, ремонт на центъра, индустриален парк и активно асфалтиране между блокови пространства и създаване на площадки по кварталите. Какво би ви предизвикало да нарушите принципите си, за да вземете решение различно от вашето мнение? Никога не взимам еднолично решение, винаги е в екип. Когато екипа и всички заедно вземем едно решение, стига то да не нарушава моите принципи, аз го приемам. Първото нещо, което ще направите след изборите? Продължим работата за Добрич. Не трябва да спира само заради една предизборна кампания. Довършете изречението. Добрич днес е? Развиващ се град. Довършете изречението. Добрич след 4 години ще бъде? По-добър от днес.